В края на 18 и началото на 19 век Сливен е бил известен търговско-икономически център, прочут текстилен и пазарен район. В града не е имало много абаджийски и кебеджийски работилници, но и на територията на град Сливен се е изработвало освен хладно и огнестрелно оръжие. Това, което ще видите, е ятаганът на Панайот Хитов, който се съхранява в експозицията, и какво е представлявало оръжието, което са имали само и единствено двамата войводи Хаджи Димитър и Стефан Караджа – револверната сабя. Ще видите и много експонати, направени от родът Макашчиеви с много изящна и прецизна изработка. Във временната изложба на възрожденско оръжие ще имате възможността да видите цеви за пушки, инструменти за пушки, барутници, пушка боилия, пушка шишане, пушки с различен механизъм, пищофи, пушки от руско-турската война и експонати, изработени от родът Макашчиеви.